Тихо, тихо. Имам гости, които спят още. Което е много добре. Значи тук добре им действа и релаксират от градския живот. Да, добре, че сестра ми дойде да удари едно рамо в градината. И не само да ударим с нея, така да хвърлим едни зарове на таблата. Заедно да си пием кафето. О, каква красива гледка. Ето, изпарява се водата. О, че красиво. Вчера валя. Най-после. 2 пръста на мокри. На каля. А тук, ето, вече са завити лищетата. И вътре има буболечки. Буби. Я ти всичко сега. Така, по-далеко от къщата, да не я събудим. О, красота! Днес, понеделник, гад мръсна, дето казват хората за понеделника, но това е за тези, които ходят на работа. А тези по селата всеки ден е така. Няма събота, няма неделя. Цъпнали ябълки. Красиво. О. Птички. Я да видим градинката, как се движат нещата. О, а тук това нещастно клонче на тази череша дори е цъфнало. Пак не остава ред. Кое е по-напред? Както те? Така. Хортензиите. Вървят. Дали са засадени? Арчо! Дали са засадени скоро? Все пак. Тръгнали са. Ще видим до кога. А ето градинката е поразчистена благодарение на Тането. О, добре, че тя да удари едно рамо. Направо божурът ще цъфне. Че е красиво така. Укъпани листенца. Разчистена градинка. Добре. А тук дори има плотчета. Къде е? Плотчето къде е? Ето го. Да, кайсийка. И тук 2. Ами тя до сега не е изхранвала нито една кайсия. Пръскам есен, зима, там, по науките. Обаче плочетата след това падат, а ето тук, мисля, че мина един студ и поунищожи доста цвят, но ще видим. А този разкошен черен бъс, ето на него също има изсъхнали клони. Трябва да се отрежат. А това защо е така? Увяхнало. А той цъфти, ето. Цъфти разкошно.
Брей, лоша работа с тая суша. Хем съм поливала колкото мога. Така. Не знам. Глухарчета! Днес ще събирам глухарчета. Да, цъфнали са. Вчера валя и бяха се затворили, но днес ще събера цвят за лекарство. Казват, че са лековити. И ето, оказа се, че тази боровинка, розова боровинка, явно е позасъхнала и няма да я бъде. Да, една боровинка по-малко. Докато за сега тези двете американски сини боровинки, тази ще има цвят май. Да. И тази. О, за внучетата съм ги посадила. Да опитат. Екологично чисти. Екологично чисти. Първата пеперуда. О, припича се на слънце. Ей, че хубаво. А лимонето вече е прецъфтяло. От дъжда опадат листата. А тук, това трябва да е ехинацея. Ето и тук имаме ехинацея. А това тук са маргаритки. Но ще видим. Те май не обичат сушата. Да. Шибоят е нацъфтял. Шибоят е нацъфтял. Красота. Наистина е хубав. Да. Шибой. Дано да успее да си хвърли семенцата. Арчибал, там ли трябва да самушниш сега? Добре. А по уловнията, ето и тя ще цъфти. Ето. Иначе цветовете са едни големи, красиви. Ето. Чува се кълвач. Ходжовото лале е прецъфтяло вече. А ето Тането ми опливи тази градинка. А между другото, тук в тревата, незабележима, е една глициния. Ще видим. Тането ми опливи. Ето този участък. И ми разсади зимбюлчета, които обаче не знам. Охо! Зимбюлчета много плитко са сякаш. Трябва да го заровя това. Да. А тук нещо е ровило. Да, градинката е почистена. Много добре, когато някой друг ти почисти градинката, а ти само така да минаваш и да се радваш. Изкарах мушкатата, които са останали, разбира се. Хич не мога да завадя мушката. Бяха толкова много и останаха тук колко? 2, 4, 6, 7, 8. Бяха много, но явно не ме бива. И явно не е моето цвете. Това е фритиларията.
която е пуснала ето тук пъпка. Но нищо от семенцата на агератума не е излязло. Май няма и да излезе. Няма и да излезе. Но ето, розите са с завити, че не виждам и аз, завити листенца. Завити листенца и вътре има булби. И ето, сега ще видим. Ето това. Ето го. Тук има също нещо вече изядено. И то напече кога или има вятър. Пъпка! Пъпка! Къде си, пъпка? Ето я. Вижда ли се? Ето я. Да, пъпчица. И тука. Трябва да пръскам. Кога? Сега пече. Не става за пчелите. А тази трябва и да я подхраня даже. Може би желязо. Тя е разкошна роза. Толкова нежно розова. Но нещо боледува. Натурила съм. Поляла съм. Не знам какво друго. И така. Тук ми остана неокосено. Бях казала на другия ден ще кося. Заваля. Не знам си какво. И ето. Латинките растат. Но само латинките. Нищо друго от никъде. Тук нещо се е показало. Не знам на какво прилича. А къде са ми кълдаръмчетата? Един Господ знае. Тук вече е засято с тикви, тиквички и забравих какво още. Все пак има полезна площ засадена. А днес имам друга бойна задача. Трябва да отида да си взема 2 липички, съм поръчала. Да си ги взема. И тъй като преместихме едно грозно чудовище, е този бидон, резервуар за вода, от тук го преместихме тук. И на неговото място, пак за да пази сянка там около беседката, ще засадим липичка. Люлката също вече е извадена, така че сезонът е открит. А я да видя, Пъчом, какво става с новозасаденият кестен. Я. Ето. Даже и зелено конуще има. Да. Дано. Ето, юлката е тук. Предстои разчистване на буклуци отзад. При нас винаги има буклуци за разчистване. И тук под бидона, където беше, ще позачистя малко. Това пък какво е? Да, даже и живо. Върви се разправя и сега какво ще е това нещо. Но ето тук ще засадя липичката. И така. Тадам! Днес това ще е основната задача. Ама то за да отидеш до града, да отидеш до Еконта, след това да понапазаруваш, пак не знам си какво, и денят малко преминава бързичко, ама особено с това ново време не мога да се справя. Много бързо ми лети времето, докато се настроя на него и хоп. Интересно тая крушка, върха и не върви. И тук нещо. Айде сега, как да разбера? Ще стане ли нещо от нея, няма ли? Върхът е.
Еми, ще видим. То ще се чуе. И така, значи, и пичката.